Huawei Watch D2 е първият смарт часовник с амбулаторно 24-часово отчитане на кръвното налягане с въздушна възглавница, която се напомпва с въздух. Той измерва и 9 значими за здравето показателя само с едно докосване, след което извежда здравна картина. Сега може да се поръча с подарък безжични слушалки, 3-месечен абонамент за Huawei Health Plus и безплатна смяна на възглавницата, но за това малко по-късно. Нека да се върнем на часовника. Той е лек и компактен, изработен от алуминиева сплав и тежи само 40 грама без каишката. Дебелината на корпуса е 13,3 мм, което не е малко, но е необходимо за интегриране на много сензори. Това са 9.8 IMU сензор, акселерометър, жироскоп и магнитометър, оптичен сензор за пулс, ЕКГ сензор, сензор за околната светлина, барометър, сензор за температура, сензор за диференциално налягане и сензор на Хол. Предлага се в два цвята – черен и бял. Черният е с флуороеластомерна каишка с тип мека гума, устойчива на пот и нежна към кожата за повече комфорт при целодневно носене, както и подходяща за активно спортуващи. А белият е малко по-луксозен, с златист корпус и бяла композитна кожена каишка в два размера. Размер М с дължина от 130 до 160 мм и размер L с дължина от 161 до 210 мм. За измерване на кръвното налягане от вътрешната страна на каишката е добавена ултратясна механична въздушна възглавница, която се напомпва с въздух и се раздува. Тя попива пота, успокоява кожата и може да бъде премахната само с едно натискане на бутона за бързо освобождаване. Часовникът измерва кръвното налягане през определени интервали, както през деня, така и по време на сън през нощта. Може да се ползва в различни сценарии, в това число в изправено, седнало или полулегнало положение. Препоръката на Huawei е да се започне с 24-часов план за автоматично измерване през целия ден. Така могат да се проследяват нивата на кръвното налягане и пулса, дори и по време на сън. Часовникът прави и електрокардиограма, като за целта за 30 секунди се натиска овалния бутон долу вдясно, като също може да се измерва и пулса, насищането на кръвта с кислород и телесната температура. С едно докосване могат да се измерят 9 телесни индикатора за генериране на здравна картина, като така могат да се идентифицират потенциални рискове. Това са пулс, сърдечната честота, кръвно налягане, кислород в кръвта, стрес, температура на кожата, ЕКГ, съдова еластичност, респираторна проверка и следене на дишането по време на сън. С часовника може да се проследява прогреса при над 80 спорта, водоустойчив е с рейтинг IP68, т.е. няма как да го ползвате при гмуркане, за разлика от други часовници на бранда. Живота на батерията е до 6 дни при типична употреба и до 1 ден с включено измерване на кръвното налягане. При какви условия на ползване са измерени тези резултати, още детайли за часовника и за промо офертите, за които споменах в началото, вижте на сайта DivnaTech.